Здравейте! Как гледате? Днес ще ви покажа един страхотен клип, който ще знаете за какво става въпрос. Добре, сега да влезем. Но трябва първо да го създам. Има човек. Не мога. Добре, сега ще ви го покажа. Натискате тук. После тук. После даваш тук и стискаш нагоре. Първо без това трябваше да направя. И давате и дава следващ и пишете всички английски букви от азбуката и после цифрите и ще видите едно интересно нещо, което ще ви зарадва. Добре, да започваме този клип. И ето го този. И как ще вървим? Ето така. Така ще вървим до там, което мястото. Добре, сега майка ми вика и така. И имам малки братчета и за това трябва да направя бързо клипа. Заради тях и трябва да яме и после отивам на матч. Аз съм от Горец. Не, от ЦСКА всъщност и сега ще играем с София Спорт, да видим дали ще победи и после ще ви кажа. Ето го, селото, не го ли виждате? Сега тръгваме на там. Добре, и още не там. Още напред. Добре, стигам до тук. Трябваше да се обърна. Тук има като стъпички. Сега ще видите едно интересно нещо, което няма да ви го кажа. Но сега ще го видите. И може да не е интересно. Ето. Так. Това им беше интересното нещо, което ще става да изненада. Добре, сега да отидем малко да го вземем. И сега ще отидем и епизода колко. Сега ще отидем малко да дърво. Да. Играя. Да. Бе, чакай. Идвам след малко. И въобще ми е такъв. И като виждате много пика. Идвам, бе! Как да не виждаш? Тук ли съм?
Изпляскам се. Ари, аз не ядах, бе.